Какво представлява лазерното фотоподмладяване? Лазерното фотоподмладяване е процедура, при която интензивна пулсираща светлина загрява кожата в дълбочина и стимулира производството на колаген. Тя премахва ефектите на фотостареението, като бръчки, петна и текстури, и се използва за коригиране на кожни несъвършенства. А какво е JAO Pro и защо се препоръчва в комбинация с лазерното фотоподмладяване? JAO Pro е една уникална комбинация от аминокиселини и хиалуронова киселина, която стимулира регенерацията на дермата и повишава нивото на естествения колаген. А процедурата по лазерно фотоподмладяване придава по-бляскав и свеж вид на кожата. При какви проблеми се препоръчва? JAO Pro е колагенно стимулираща терапия, която възстановява кожата и подпомага естественото подмладяване на кожата. За каква възраст е подходящо фотоподмладяването в комбинация с JAO Pro? При хора, при които започват да се наблюдават първите признаци на старение, например при възраст над 30 годишна възраст. Отново вашия специалист ще прецени правилната процедура за вас. Какви са предимствата пред останалите анти-ейдж процедури? Светлинният импулс на лазера загрява кожата в дълбочина, стимулирайки създаването на нов колаген. Това е една иновативна технология, която ефективно се бори срещу признаците на стареенето, чрез един неинвазивен метод на подмладяване. Кои зони могат да се третират? Само лицето ли? Фотоподмладяването може да се прилага на лицето, както и на шия и деколте. Как протича самата процедура? С какъв уред се извършва? Какво е усещането? Болезнено ли е? Фотоподмладяването е безболезнена процедура и се извършва с висок клас лазер Alma Harmony XL Pro, който използва интензивна пулсираща светлина. За да се предпази горния слой на кожата, се поставя охлаждащ гел. По време на процедурата може да има чувство на затопляне. Каква е продължителността на една процедура и колко процедури са необходими, за да постигнем желания ефект? Лазерната терапия продължава около 15 до 30 минути, в зависимост от това колко голяма е зоната, която се третира. За максимален ефект, повечето пациенти се нуждаят от около 4 до 6 процедури по лазерно фотоподмладяване. Обикновено се препоръчва сесиите да се провеждат с интервали около 4 седмици. Изисква ли се някаква по-специална подготовка преди процедурата? Поне месец преди процедурата използвайте слънцезащитен крем с висок фактор, за да можете да защитите максимално кожата си от слънчеви увреждания. Почиствайте и хидратирайте кожата редовно, сутрин и вечер. Необходима е първоначална консултация с специалист, за да се прецени състоянието на кожата и евентуалните контраиндикации, ако има такива.